Добре дошли в Софийския дом на Казар. Днешната тема, с която искаме да ви запознаем, са материалите, от които ние създаваме вашите артистични мебели. Така, винаги избираме най-доброто, което можем да ви предложим. Сега ще дадем малко повече светлина за масива, който използваме. Всяка дървесина има различни характеристики, а също така носи в помещението и различно усещане. С мен да ви покажа малко повече и да ви разкажа малко повече за тях. Сега ще ви запозная малко повече с характеристиките на липата. Тя се отличава с изключителна дълготрайност и дълъг експлоатационен период. Текстурата е мека и лесна за обработка, матов блясък и кремов нюанс. Разбира се, тук имаме и различни финиши, които малко по-късно ще ви покажа. Също така, мебелите от липа имат лек характерен аромат, който ние свързваме с чаша топъл чай от липа. Друг наш любим материал, а също и ваш, това е белият бор. Аз тук съм взела две плоскости, за да мога да ви покажа, а малко по-късно ще ви разведа и с нашия шоурум, за да покажа и другите варианти на белият бор. Белият бор, той е много интересен, тъй като неговите нишки са доста по-отчетливи от тези на липата, както може сами да видите. Характеристиката на белият бор е много интересна, тъй като той абсорбира слънчевите лъчи и дори след като сме направили мебел от белият бор, той продължава да излъчва слънчева енергия в помещението, така че е много подходящ материал за изработване на мебели в дневна, в спалня, някакви пространства, в които вие прекарвате малко повече време и искате да усещате малко повече релакс, да се отпуснете и съответно да презаредите батериите, така да се каже. Сега искам да обърнем малко повече внимание на този специален материал, а именно дъбът, който се отличава с мекота на допир, много е приятен. Вие, когато ни дойдете на гости, сами ще се убедите в това. Също така обръщам внимание, че той е с дълъг експлоатационен период и е много лесен за поддръжка. В следващите кадри ще видите как става това, а именно с биомасло. Ето тук искам да ви покажа, можем да ви предложим и мебел с вложка от клай. А сега елате с мен, за да ви запозная с мебел от серията Симбиоза. Не случайно се казва Симбиоза, защото сме съчетали в самият модел различна видове дървесина. Ето тук, например, в този скрин имаме корпус от липа, който е съчетан с чела от бял бор. Ето виждате различните видове обработка. А ето тук, за да стане още по-интересен модел, сме заложили и ръчно изработена кошница от липа за ваше удобство. А от тази серия Симбиоза може да намерите и други модели, които да съчетаете, като например този скрин може да се съчетае с един TV шкаф. А ако сте любители на цветовете също като нас, нашият екип от специалисти, начало с Биляна Милушева, са разработили изключителна гама от плътни и интересни тонове, които да оживят пространството, да го направят още по-емоционално и автентично. Ние, екипите от София, Варна и Орешак,
ви очакваме да дойдете на гост с вашите въпроси, на които можете да говорим. До скоро!